Его! Его! Новото видео на Върколака. Здравейте, върколаци, върколака тук. И може да си закупите тези тениски, разбира се, от W Merch. Отидете, пишете в Instagram. Аз, разбира се, съм там в Инстаграма, но да, пишете на W Merch, не е Върколака Merch, а е Merch за уинари, т.е. за победители. Още имат такива тениски, така че отидете, купете си ги, докато има. Надявам се да ви харесва този дизайн, много от вас ви харесва този дизайн, много се радвам. Благодаря ви, силистренци, благодаря ви не само силистренци, ами на всички, защото имаше хора, де си купуваха от всякъде, Стара Загора, Бургас. Благодаря ви, просто не знам колко да ви благодаря за тези тениски, означава супер много за мен, защото това е единственото нещо, с което печеля някакви, наистина спечелих някакви добри парички, така че благодаря, че се купувате тениските, виждам вече и хора. Спращайте ми снимки с тениските, ще ги репостваме в W Merch. Така че да, отидете в Instagram профил, както казах, на W Merch, купете си тениски. И добре сте дошли в това видео. Значи, свързах се с Мъци. Той ми каза, че има един демон от Панагюрище. И ми каза, че се казва Лазар Беге, или по-точно Лазунчо. Така ми каза той, Мъци така ми каза. Аз казах, кой е той, нали исках да разбера какво е това чудовище, кой е той звяр. И той ми каза, по-добре да му гледаш топ 10 факта за него и така ще разберем всичко за Лазар Беге. В смисъл, той казва абсолютно най-големите си тайни. Така че благодаря ти, Мъци. От Мъци разбрах за Лазар Беге и да, ако искате, отидете се абонирайте за Мъци. Той прави супер много клипове на Лазар Беге и просто той го издигна до небесата. Пича има 10 000 абоната, 30 000 гледа на това видео. Пича гърми, бе, брат. Той пичагата е по-известен от Върколака Беге, а Върколака Беге е толкова неизвестен, така че е лесно да станеш по-известен от него. Глупости говоря, окей. Значи, не, честно, сега Лазар Беге. Искам да видя кой е той, искам да разуча кой е Лазар Беге. Нека да видим кой е. Хай, Лазар, представи си. Здравейте, приятели, аз съм Лазар Беге. Здравей, Лазар. А днес ще направя топ 10 факта за мен. Надявам се, ако клипчето ви е интересно, просто да продължите да го гледате. Първият факт е, че съм роден през 2001 година на 12 април. И съм на 17 години и живея. Той е на 17? Мъци ми излъга, Мъци ми каза, че е на 7 години. Той е бил с 10 години отгоре. Мъци! Носи гаре, ме, брат. Та да, значи демонът от Панагюрище не бил толкова малък. Бил на 17 години. Често ли е на 17? Не мисля на 17. Има нещо. Вторият факт за мен е, че аз съм зодия Овен и някой тръгнали да се бори с мен. Аз тръгвам с рогата напред. Тъй, че внимавайте. Това е много добре. Овене тръгва с рогата на смел човек. Смелчага ми изглежда. Трето, не обичам предателите. Не мислиш, че някой изобщо ги обича, така че ако това е факт само за тебе, интересно. Интересно е. И всеки човек, който ме предаде, просто да си фаща пътя и въобще да не се занимава с мен. Ако някой преведе Лазар Беге, да знае, че той ще ви изтрие от живота му, така че внимайте, хора. Ще си фащате пътя. Четвърти факт. Обичам старомодни къщи, обичам едни такива изоставени къщи, да влизам в тях. Много хубаво ми става да разглеждам, нали, как са живяли хората в тях къщи. Хората са живели в изоставени къщи? Петия факт е, че не обичам да излизам толкова често навън. Що бе? А просто си седя вкъщи и гледам си. Що? Любим мой романтичен филм. Какво гледаш, Титаник ли? Кой казва, седи си вкъщи и просто е така, не излизам навън, не че нямам приятели, просто е така, седя си вкъщи и си гледам романтичен филм. Кой го казва това, бе, Лазар? Ти си легенда просто. Ти си легенда. Знаеш, Азов долу ти е написал, че си легенда. Азов си знае. Има дни наистина, в които не ми се излиза. Но повечето пъти наистина не излизам. Има дни, в които не ми се излизам, но повечето пъти наистина не излизам. Някои изказване. И вече от 3 месеца ходя на фитнес и си спортувам усилено. Има резултати, но не са още видими. Само аз ги забелязвам. Лазар тренира! Резултатите не са видими, само той ги забелязва. Само аз ги забелязвам. Седмо. Това седем ли е? Каза седмо и направи така. Лазаре, това ли е седем? Е, това ми е любимото нещо, казвам ви.
баница мога да ям всеки ден. Там някои ще си кажете, о ми това е много вредно, о ми това е тестяно, о ми сиренето. Да, всичко е вредно. Точно така, всичко в живота е вредно. Дори маргаринът е вредно, дори маслото е вредно. Впрочем, ние трябва да едем въздух по тази логика. Какво каза? Даже маргаринът и маслото е вредно. И каза, че всичко... Това не е всичко. Ти избори само две вредни неща и каза, че са вредни. И каза, че трябва да едем бързо. Каква логиката? Впрочем, ние трябва да едем бързо по тази логика. Седмо. Хубави съвети, да. Хубави съвети, да. Осми факт. Обичам да се играя и да се забавлявам с малки деца. А, не, тук скипвам, защото направо умирам. Девети факт е... Абе, Лазаре, какво ти става, бърдо? Това не е девет! Девети факт, това не е девет! Девети факт... Аз се разочаровах. Аз очаквах девети факт, не четвърти. Седмо. Десетия факт. Девети факт е, че много обичам да пътувам и... Да. Много обичам да пътувам и... Да. Девети факт. Идеално. Прекрасно. Разбрах всичко за Лазар БГ. Разбрахме всичко за Лазар БГ. Благодаря ти, Лазаре, за този клип. Интересно, беше интересно и исках да разбера кой е чудовището от Панагюрище. Вече разбрах кой е Лазара БГ. Омага, ако искате да гледате повече клипове с този печага мъци, прави след много клипове с него. Плюс това, той каза да напишеме коментар къде сме ходили, обичаме ли да пътуваме. И аз сега искам да му отговоря. Седмо. Да, аз обожавам да пътувам. Пътувам. Ходил съм далеч, чак в София. Така и го коментирахме. И така, Лазар БГ, надявам се да си информиран и аз обичам да пътувам, печага. Това бях аз, Върклака БГ, купец и тениските. Благодаря, че гледахте това видео. Оценявам го супер много, ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Абонирайте се, за да станете хранокъвен жан за кръв, Върклак. Пише го на тениската, на най-ката тениска. И да, пънс! Девети факт.